Здравейте от Софтуни, аз съм Желю Пенчев и днес съм на гости с Алекс от Tiger Technology, който ще ни разкаже интересни неща за компанията и за индустрията. Алекс, здравей! Здравей! Разкажи ни повече за теб и за компанията. Кой си ти и какво представлява Tiger Technology днес? Казвам се Александър Левтеров, аз съм софтуерен предприемач. Нали, така, преди много години съм започнал като софтуерен инженер, програмист и съм направил в кариерата си основание няколко компании. Някои от тях са продадени, някои от тях са просто не са били сполучливи, но това е нормален част от живота на един предприемач. В момента съм изпълнителен директор и съм основател на компанията Tiger Technology. Tiger Technology е компания, която произвежда софтуерни продукти в областта на хибридни технологии за връзка между локални дискови пространства и облачни такива. Съответно имаме клиенти в целия свят и в най-различни индустрии и така се развиваме доста агресивно в последните няколко години. Независимо, че компанията е доста стара, ние сме имали доста бизнес в Media Entertainment и в други съпътстващи индустрии, но напоследък фокуса ни е в хибридните технологии, където се радваме на доста приличен успех. Какви са предизвикателствата, които вие срещате в това да задържите мотивираните и талантливи кадри днес на пазара на труда? Естествено, по време на развитието на компанията ние сме започнали от там 2-3 души, както се казва, в гараж, не точно в гараж, но нали, така е приказката. Нали, по-настоящем в офиса ни в София сме малко над 60 човека, като имаме и служители, които са в Съединените щати, в UK, в Сингапур. Това, което е важно за стратегията ни за привличане и задържане на хора, нали, е свързано с същността на компанията. Компанията е продуктова компания, т.е. ние произвеждаме продукти, които ние ги продаваме, което ни прави много близки до крайните потребители на нашите продукти. Съответно, стратегията, това, което ни прави привлекателни за хора и за развитието на тяхната кариера, е, че при нас е много близък пътя от така ежедневната работа на човек пише някакъв код, до това да го види този код в действие при реален клиент, потенциално някъде на другия край на света, което, нали, за един програмист в край на краищата е удовлетворението от свършената работа, то не само за програмист, за всеки човек, нали, удовлетворението от свършената работа е да видиш това, което си изработил, някой да го използва. При нас това път е много къс и това е доста привлекателно за хора, които наистина искат да видят ефекта от тяхната работа и е доста мотивиращо за задържане. Всъщност ние имаме изключително дълголетие на хората в нашата компания. Една немалка част от екип са хора на по 10 плюс години. Тоест, радваме се на добра гравитация, така да се каже, на спрямо хора, които искат да постигнат нещо и да се развиват в областта на софтуерното инженерство. Какви са предизвикателствата в работните процеси и какво е по-интересното от работата в Tiger Technology? Ами, както казах, решенията, които ние предлагаме, са така доста широкоспектърни, съответно, както географски, така и като индустрии. Нали, съответно, нали, на човек, работещ при нас, му се налага в рамките на неговата работа и кариера да работи с наистина много и разноразни клиенти. Нали, някакъв път хората даже са изненадани къде нашите софтуери се използват. Например, в момента нали, работиме, то от доста месеци вече работиме и приключваме един голям проект за летището в Доха, за разширението му, което означава, че в момента има някои човека, които буквално работят с екипите там, което, нали, е доста интересно. Нали, за човек, който никога не е виждал летище, освен там, като се качва на самолет, нали, дори деца вика научава доста интересни неща, нали, които са свързани с това как функционира, какво може да направиш. Това е само един проект, който в момента работиме, но, нали, ние имаме доста проекти с болници, полицейски департаменти, общини. Нали, така че
хората наистина получават възможността да се докоснат до някакви области, които иначе като цяло са далеч от обикновения програмист и човек. Така че радваме се на доста голямо разнообразие от места, където нашите софтуери се използват. Разбира се, в край на краищата, работата по един софтуер, тя си е нали, работа там. Имаме си планове, следваме си ги, опитваме си, нали, т.е. има си го, така да се каже, нормалната работа, в която човек отива с ясно съзнание, че трябва да свърши нещо. Но, нали, има и това, така да се каже, разнообразието да види този софтуер как попада в най-различни места. Как мотивирате хората да се обучават и как хората развиват себе си в ежедневната си работа? Самият факт на това, което казах за предизвикателствата, пред които се изправят нашите служители и ние самите ежедневно, нали, води до това, че човек е мотивиран да си развива уменията. Независимо дали става въпрос за как кажа, комуникационни умения, за работа с определен тип хора. Ето, както казах, нали, в момента работейки с хора в Катар, нали, човек добива неминуемо и умения да комуникира с просто хора с различна култура, което нали, няма нищо общо с да ги наречем програмистки и технически умения, но тези такива soft skills, както му казват, нали, човек без диска се налага да се развива. Но дори що се отнася до технологии, до чисто инженерни неща, нали, непрекъснато имаме предизвикателства, които трябва да. Които помагат на по-мотивираните от нашите служители да се развиват. Разбира се, ние като компания се стремим всячески да помагаме на този процес. Нали, говорим за нали, курсове, там, обучения. Нали. Така че между двете се получава един доста добър. Едно доста добро кариерно развитие, не толкова като кариера в смисъл на позиция, колкото в познание. И дори хората, които са минали през нашата компания и след това са потърсили развитието си на други места, което нали, е естествен процес, нали, понеже голяма част от тях или поддържам контакт или по някакъв начин ги следвам, виждам, че се радват на доста добър успех на местата, където са попаднали, което ме кара да сме известни мисъл горди, че тези хора са получили най-често основата си при нас. Разкажи ни за пътя на един програмист в компанията. Какъв е периода, в който той се обучава и как се развива дългосрочно в Tiger Technology? Първите, може би, 2-3 месеца, така, дето се казва пробния период, нали, ние се опитваме да вземе човек да работи по някакъв реален проект. Да, този проект е обикновено насочен към нас, нали, към някакви нужди, които ние имаме, нали, някакви, дори някакъв път често административни нужди. Нали, нали, правиме някакви софтуерни компоненти, които помагат на нас да си вършим по-добре работата, но в същото време дават възможност на това да видим как човек работи в екип, как следва, нали, колко е иновативен, колко е, нали, въобще да го преценим. Но общо заето в момента, в който минеме през този етап, нали, човек бива асоцииран към някои от нашите екипи и понеже нашите екипи са малки, ние сме все пак доста малка компания, това означава, че той буквално на следващия ден вече е в, така да се каже, във вихъра на събитията, което означава, че е много вероятно в рамките на 6 до 9 месеца той практически да се сблъска с някои от тези неща, за които говорих, нали, клиенти и предизвикателства. Така че, нали, със сигурност има много неща, в които компании като нашата и ние конкретно имат и, да кажем, някакви негативи и нали, така нататък, но със сигурност нали, предизвикателствата и интересната работа е нещо, което се гордеем, че то не че се гордеем, то е естествено от това, което правим. Защо е важно да има мост между образование и бизнес и как бизнесът е зависим от образователните институции в България днес? Сега, това са два въпроса, първо ще отговоря на първия. Нали, бизнес и образованието естествено ще трябва да си партнират, не само в софтуерната индустрия, във всички индустрии, защото бизнесът в крайна краища е консуматор на продукта, който образованието провежда. Аз като така малко по-възрастен съм започнал кариерата си в България в едни времена, в което нищо не се произвеждаше. И съответно бизнесът практически можеше да си го строи той сам. А пък бизнесът не е място, където не е точно училище, в смисъл да, много се учи, но нали, основата да се добива на работното място не е винаги е много ефективно. За мен е, нали, изключително нали, удоволствие да виждам как в
вече години наред, нали, образованието произвежда действително кадри и това в крайна краищата е в основата на така разрастването на IT-индустрията в България, защото тя винаги е имало, просто преди се упражнявало доста малко на брой хора. Така че тук само адмирации за това, което вие правите, и ние като представители на бизнеса се чувстваме горди, задължени, привилегировани, нали, да бъдем партньор на този процес. Що се отнася до нас като компания, поради спецификата на работата, която вършиме, ние сме силно лимитирани от това да може да вземем специалисти, които са вече готови за това, което ние търсим. Не казвам, че правим нещо кой знае какво уникално, но въпреки всичко, нали, една немалка част от нещата, които ние правим, са извън най-популярните, да ги наречем, или се търсят някакъв малко по-различен поглед. И през годините ние сме стигнали до извода, че за нас по-добре работи да вземем хора, които са по-мотивирани да се развиват и учат, и да ги построиме по начин, който да най-добре да работи за компанията. И за това всъщност една голяма част от хората, които работят в днешно време, са тръгнали именно от софтуни, въобще от подобни места, където те са дошли като джуниори и са се развили при нас. Така че за нас това партньорство и въобще тази стратегия работи и е изключително важна за бъдещото ни развитие. Алекс, благодаря ти за това, че беше наш гост и за интересните неща, които сподели. Ще те поканим пак. Благодаря. Разбира се. До нови срещи!